Добър вечер. Започва денят на ЕР. Аз съм Даниел Ангелова и тази вечер с продуцента Гергана Маринова поставяме акцентите върху важните теми от България и света. Как ще бъдат урязани парите за София в плана за възстановяване? Говори Ана Стойкова, общински съветник от ГЕРБ СДС. Сега ли е моментът за ваксина, питам общо практикуващият лекар, доктор Герган Николова. Надпреварата за парламента в рамките на статистическата грешка. Горещ коментар на социолога Юли Павлов. Време е да започваме. Столични кметове срещу урязването на парите за София в плана за възстановяване. Коментар от Ана Стойкова, общински съветник от ГЕРБ СДС. Добър вечер и добре дошли. Госпожо Стойкова, вчера внесохте жалба в Министерски съвет. Отговор имате ли? Районни кметове, общински съветници и 4000 подписа бяхте събрали. Точно така. За по-малко от два дни хората от периферните селища на Столична община събраха близо 4000 подписа и внесахме жалба в Министерски съвет. Аз с мои колеги общински съветници, районни кметове, кметове на кметства, дойдоха и граждани от съответните селища. Общинските съветници от ГЕРБ СДС заставаме плътно за хората, които реагираха, защото смятаме, че тяхната реакция е изключително основателна. Проектите за София, които бяха заложени в плана за възстановяване и устойчивост, са важни за всички софиянци и смятаме, че мястото им е там. Новия механизъм на Европейската комисия е създаден именно с такава цел за излизане от кризата от COVID-пандемията. Заложени са мерки, реформи, заложени са да участват проекти, които имат устойчиви зелени политики. И двата проекта, които бяха заложени в плана за възстановяване, всъщност отговарят на всички заложени критерии в плана. Затова е учудващо, че тези проекти, които касаят софиянци, всъщност много бързо искаха да ги извадят. Хайде да кажем кои са тези проекти, да припомним думите на вице-премиерът Пеканов, цитирам ги. Намаляване на средствата за столицата трябва и ще има. Но обосновано много пари получавала Столична община. В сравнение с други общини, които получават далеч по-малко. Да се... И се развиват много по-зле и бавно в сравнение, нали, с столицата. Да се изкаже такава теза, целенасочено, при всички положения да се намалят парите за столицата, според мен не е добре. Политически или икономически? Защото според вице-премиера обосновката е икономическа. Аз се надявам първо техните действия да не са политически наистина, защото не звучи добре столицата да се противопоставя на останалите градове. Не е добре за развитието нито на държавата, нито на столицата едни такива действия да бъдат осъществявани. Причините, които изтъкнаха първоначално, се оказаха несъстоятелни и необосновани. Потърсиха се нови причини. Тези нови причини също смятам, че не отговарят на истината. Кои причини не отговарят на истината, за да стане една ясно от причините, на зрителите? Разбира се, една от причините, която се изтъква, е, че има концентрация на средства за Столична община. Галеното дете била София. Не смятам, че това е точният израз. Нека преди всичко да припомним, че столицата произвежда 40% от брутния вътрешен продукт в държавата. Тук живеят над 1 200 000. А това са, между другото, и част от критериите, които трябва да отговаря даден проект, за да влезе в плана за устойчивост. А по тези критерии ние сме наистина отговарящи. От друга страна, за цяла България в плана са заложени над 12 милиарда лева. А двата проекта за Столична община са под 5%, дори 4,11%. Друго, с 300... което не сте съгласни, защото сега те първо ще говорим кои са тези проекти, защо да, хората скочиха. Да, другото, с което не сме съгласни, е тезата, че Столична община няма стабилна и устойчива финансова политика по отношение на съфинансиране на проекти, което също не е така, защото за единия проект за Столична община, свързан с Столичното метро,
София е подготвила 400 милиона за финансиране. Ако получим 360 милиона от плана, ние сме готови с 400 милиона за финансиране. По проектите, които са свързани с ВИК инфраструктурата, и ако получим 200 милиона за тези 4 селища, ще съфинансираме с 42 милиона. Така че това е показателно. И не можем да се съгласим с тази причина. Да се самофинансирала столицата, когато ставало въпрос за големи инфраструктурни проекти. Това казват от служебния кабинет. Винаги, когато има европейско финансиране, винаги има и съфинансиране. Много проекти са реализирани. Изцяло да има съфинансиране. Това беше в тезата на служебния кабинет. Изцяло да има съфинансиране, това е факт. И при двата обекта, които, и за двата проекта, които става дума в случая за в плана. Всъщност, заставаме зад хората, защото смятаме, че хората от периферните райони също имат нужда и от канализация, имат нужда и от локална пречиствателна станция, имат нужда от качествена вода. От една страна, ние акцентирахме на факта, че кохезионните фондове са различни от плана за възстановяване и устойчивост. Но всъщност, като се замислим, в рамките на Столична община, тези проекти за периферните селища всъщност са една кохезионна политика, защото ние искаме и за тях добро качество на живот. На кои проекти се слага чертата, защото въпреки жалбата ви, надали ще получите отговора, който очаквате? Какво представляват тези проекти? Проектите са за изграждане на ВИК инфраструктура, канализация, локални пречиствателни станции в 4 агломерации. Това са Волуяк, Кремиковци-Сеславци, Бутонец и Панчарево-Кокаляне. Тези 4 агломерации са всъщност с близо 27 000 еквивалент жители. Само за информация на зрителите ще кажа, че в плана всъщност участваха първоначалния му вид 17 агломерации. Така че и по този показател не бихме казали, че има съсредоточаване в Столична община. Ако не ви дадат тези допълнителни 200 милиона, ако ги вземат, защото на този етап са категорични, че това ще се случи, какво се случва с проектите, които изброихте? Аз в момента не мога да отговоря какво ще се случи при това положение. По-скоро ще кажа, че силно се надявам. Ще вземете ли от някъде другаде от бюджета на Столична община, така че тези проекти станат факт? В крайна сметка се надявам да има разумно отношение към проектите за София. Аз се надявам да има въобще някакво отношение към подписката и жалбата, която внесохме. Паралелно с това хората излязаха пред Министерски съвет, след като внесахме сутринта подписката, вечерта хората излязоха на протест и ние ги подкрепихме с колеги общински съветници. Знаете ли за организиране на големи протести, ако остане същото мнението категорично на служебния кабинет? При всички положения ще подкрепиме хората, защото те очакват тези проекти. А готвят ли се протести, госпожо Стойкова, знаете ли? Аз лично не съм разбрала дали ще готви някакъв друг протест, но в момента, в който разбереме, че хората са готови да го организират, ние ще ги подкрепим, защото това са проекти, които касаят техния живот. И то са за базисни условия на живот. И отделно това са проекти, за които е говорен. В годините назад във времето се осъществи така наречения РПИП. Това е регионално прединвестиционно проучване. И то завърши през изминалата година. Тоест, това са проекти, за които е говорено. Проекти бяха дори в предизборните кампании на кметовете. Тези проекти. Да, защото по време на нашето управление ние винаги сме били искрени с хората. Винаги сме поставяли проблемите или пък начина, по който да се разрешат на масата за широка дискусия. Така че това е дискутирано с хората и комуникацията е много важна. Затова в момента така се разбуниха духовете сред софиянци, защото изведнъж служебния кабинет реши да отреже парите за София. Това са важни проекти и не може с лека ръка да се отрязват парите за софиянци и за качеството на живота. Дойде ли времето София да бъде самостоятелен регион?
Защото това също се постави като въпрос от служебния кабинет, позовавайки се на европейския опит и на други европейски столици. Така е. Служебният кабинет постави тази тема на срещата с госпожа Фандъкова и тя много ясно каза, че това може да се случи след дебат на национално ниво и така трябва да бъде. До този момент ние сме в Югозападен регион. От тук нататък, ако вече са се създали условия София да излезе като самостоятелен регион, това трябва да стане след дебат. А създали ли са се такива условия? Доколко честно е, защото те поставиха въпроса в служебния кабинет за справедливостта, за развитието на столицата с други общини, с региони? В интерес на истината, в последните години София се превърна в един модерен европейски град с чудесни условия за живот и факт е, че столицата привлича хората и младите семейства също, което означава, че в крайна сметка са положени усилия и тези усилия показват резултати. Столицата ни е стабилна и може би е дошло време за такъв дебат. Никой не го отрича. Значи, може би да е дошло времето за това. Може да е дошло времето за това, но трябва да има дебат. В този момент ние сме в Югозападен регион, в този момент има план за възстановяване и устойчивост, който касае всички европейски градове, включително и столици. И София има пълното право да се възползва от този план за възстановяване. Самия факт, че столицата дава 40% от брутния вътрешен продукт, означава, че София също е засегната от COVID-кризата. И както всички останали градове, София има право да се възползва от плана за възстановяване и устойчивост. Имаше много критики за това как София управлява средствата. Например, основната критика, знаете, е детските градини. Защо няма достатъчно детски градини? Помните и протестите на родителите. Детските градини е изключително важна тема за София. И в последните години са направени, са построени много сгради. 15 сгради, може би, в момента се строят също. Специално променихме закона за устройство на територията с цел специално за детските градини да се използват терени с неправилна форма, за да може да избегнем задължителните отстояния от съседните сгради. С една единствена цел. Всеки един възможен и свободен по-скоро общински терен да се използва за детска градина. И вече имаме внесени такива доклади в Столичен общински съвет от районни кметове, именно за детски градини на терени с по-неправилна форма. Тоест, използваме промяната, която направихме в закона за устройство и застрояване. Кой е виновен за това, че няма достатъчно сгради? Първо, имаше ли как политиката да бъде по-гъвкава? Защото виждаме пак другите европейски столици, градове, какво правят? Преди всичко... Има приземни етажи, които са направени като детски градини. Коментирам и в тази посока. Преди всичко ще кажа, че колкото и така да сме го говорили, да звучи в известна степен малко изтъркано, например, в крайна сметка ние получихме много тежко наследство. Много сгради бяха отчуждени. В същото време хората идват в столицата. Създават семейства, раждат се деца. Само, и тези темпове са също бързи. Не голяма част от тези хора, които идват в столицата, пък си плащат данъците в столицата. Това също е проблем. Темата е всеобхватна с детските градини, но е факт, че политиката на Столична община в тази посока е постоянна. Постоянна и устойчива. Как София да стане по-приветлива за живеене, по-чиста? Всичко опира до финансиране, защото разговорът започна с това 200 милиона по-малко. От една страна... парите, на които вие разчитате, от приоритетните проекти, които наистина бяха в предизборните платформи. От една страна, винаги бюджетът е важен. Но ще припомня, че всяка година ние първо приемаме план сметката за града ни, която е всъщност бюджета за почистване на града и всяка една година има ясна тенденция към увеличаване на бюджета. Т.е. ние имаме всяка година повече пари за почистване на града. Освен бюджет, разбира се, важен е и контрола, но Столичен инспекторат също в последните години много разшири дейността си. Има специални акции в различни посоки. Повече контрол има ли? Ами смятам, че има. Смятам, че има. Благодаря ви за този разговор и до нови срещи. Ана Стойкова пред Деня Тунер. Сега следват рекламите. Ви останете с нас.
Thank you.